Здравейте на всички, казвам се Валерий, собственик съм на магазин Валекс. Днес искам да ви запозная с един продукт на Аркада, по-точно подоспрей. Неговото предназначение това си е почистване на инструменти, почистване на нокотна плоча при работа от прах и мръснотия. Има още един много хубав ефект, който повече отколкото съм сигурен се сблъскват се всички подолози и майстри на педикюр. Това си е врасналия нокът и когато на клиента много му боли и вие нямате право да си сложите някаква опойка или обезболващо, и за това този спрей ще ви върши перфектна работа. Слагате на крайник тип тръбичка и се пръска точно в място, където има възпаление на самата кожа, където има врасналия нокът. Се почиства и има друго нещо, се охлажда. Обръща се шише наобратно и се захлажда място. До когато има охладено място, имате възможност да се изрежете врасналия нокът по бързия начин, по-малко да боли на самия клиент.